И здравейте хора, днеска ще ви покажа животът на село. Ще отидем да нахраним нашите кокошчици, ще погалим кучето и това е. Ще видите хора, хайде с мен. И ето хора, пристигнахме. Ето го кученцето Мечо се казва, това е моето куче. Ето го Мечо, здрасти. Защо не влизаш там, а стоиш тука? Времето хора не е много добре, но става. Не става. Ето сега кокошчиците. Ще ги пуснем, ще им... О, те имат ядене, ама не... Ето ги спът още. Искате ли да ги пуснем вънка малко да се разхождат? Хайде хора. Хайде, чакайте. Чакайте. Айде. Ето го петелът. Води кокошките. Чур. Ето още един петел. Ето кокошката. Ето още един петел хора. Има ли още? Да, ето го. Ето го петел хора. Ето ги хора. Там са. Ето този петел. Ето ги. Няма да им фърля, защото имат ядене вътре. Не ядат, не са гладни. Хора, мисля да ги прибера, защото времето е доста ганичко. И малко вали. Чакайте хора, сега ще ви покажа как ще ги прибирам вън. Ето ги двата петела. Ето една кокошка. Това са петели. Сега ще им фърлим една кокошка, хора, да видите как я фащат. Ето тази. Взимаме я. Ето я. И виждате как я правят. Вижте хора. Вижте. Ще отиде. Хора, вече мисля да ги прибира, защото времето е доста гадно. Чакайте да ги гоним, да ги прибереме. Шу. Айде вътре. Вътре. Сега, ако не искате да се приберете, искам да влезнете вътре, кокошка! Много влязат хора така да ме нервират. Шу, бедо! Естествено. Шу, петло. Вървете напред, колко сте шантави кокошки. Вътре. И ти. Вътре.
Хайде, елате и вие. Ето там и другите хора. Колко са глупави тези хора, много е трудно да ги прибираш. Аз по принцип по-вчера взех тези двата петела и не са свикнати да се прибират. И затова трябва да ги фащам. Шу! Шу! Шу вътре! Шу, не! Хора горе! Шу! Шу, бе! Леле! Изтощиха ме. Изморих се яката, хора. О, хора, доста е трудно. Помощ! Шу вътре! Шу! Шу, бе! Шу! Виж го, бе! Да. Много са луди. Шу! Шу! Хора, чао! Мисля да преключам видеото, защото не мога да ги прибера. Чао!